Пред Зарбоя животът бе открит, макар в хомота си да бе държан. И битият бе откровен убит, и всячески бебания бебан. Притато науката стана хит, номенклатурен правов параван. И битият бе по-хуманно бит, и творчески бебания бебан. След той премина странен колорит, Андрей, Митко, Любен, Етажан. Не се разбра кой колко беше бит, но с престолника яко на ебан. А Ваньо Костов беше бабаит, командирина Мургав неразбран. И битият с предимство беше бит, с протекции ебания ебан. А после дойде царят от Мадрид, със своя 800 дневен план. И само Ваньо Костов беше бит, но целият народ бе наебан. И всеки бе доволен и честит, роди се бъдещият цар Доган. Да битият по турски да е бит, и с нови салтанати наебан. И не се стана шеф троен бандит, под вещата команда на Доган. И битият бе 358 бит, и на квадрат на ново наебан. С Бойко вече имахме предвид, пулките от пътя извървян. И знаехме, че ако не си бит, то сигурно с 200 наебан. Но видиш ли, дойде един ковид, протеста изкара той без свян. Но зад колони силно беше бит, народа чрез инжекции ебан. От Канада пръкна се индивид, унищожаващ харвардския блян. Народецът форшор беше бит, и королът сионно наебан.